Вие знаете, че има изготвен проект на решение на Комисия за енергийно и водно регулиране, съгласно което цената на електрическата енергия остава непроменена, няма да има повишение на цената на електрическата енергия до края на годината. А след това? Надявам се и след това да се запази цената на електрическата енергия и в това отношение директора на Булгаргаз заяви, че ако има повишение на цената на природния газ за четвърто тримесечие, в края на четвърто тримесечие, то това повишение той очаква да бъде под 5%. Знаете, че ако повишението е под 5%, няма да има промяна нито на цената на топлината, нито на цената на електрическата енергия. Надявам се неговата прогноза да се окаже вярната. Но има много събития, които извън територията на България, в международен план, могат да се случат и те могат да повлияят върху движението на цената на суровия петрол в посока на повишение или в посока на намаляване. Ще видим и ще го коментираме, когато настъпят. Ако договорите са в януари, не се очаква повишение. Но това натрупване сега имаме едно, после 5%, може ли да се окаже, че следващия юли ще има драстично повишение? Ние поначало през юли провеждаме така пълен преглед и съответно определяме новите годишни ценови решения, но от сега не може да се направи такава прогноза. Ако бъдат прекратени договорите с американските централи, както се водят преговори до края на годината, това ще бъде ли благоприятно да се запази цената? Преди всичко считам, че до края на годината няма да завършат преговорите с американските централи. Дори бих казал, че съм напълно сигурен. Естествено, ако бъдат прекратени, трябва да се види какви са условията по прекратяване и ще има определено така отражение, но не мога да го коментирам. Още повече, че комисията не участва в тези преговори. Има ли опасност да се повиши цената на тока заради огромните инвестиции, които са заложили ЕСО в своят 10-годишен план? Стана ясно, че тук се касае за 1 500 000 000. Не, относно цената на електроенергията. Не, постепенно през годините ние естествено ще коригираме цената на мрежовите услуги. Това са на ЕСО специално цената за достъп и за пренос, но както виждате и в последното ни ценово решение, там ние сме много консервативни, т.е. не допускаме никакви съществени изменения на мрежовите тарифи. Докъде стигна проверката за борсата? Проверката за борсата тече, но срока е 3 месеца. Ние не сме шпиц команда за бързо реагиране и не очаквайте, ние все още сме написали писма и очакваме отговори, а те първо ще се извършва анализ. Не случайно се дава този 3-месечен период, който ви казах, че е такъв и за всички регулатори от страните членки на Европейския съюз. А Кимов, ще започна ли проверка на ВИК дружествата? Само че към камери. Тичат проверки, дружествата са достатъчно на брой над 50 и съответно ние си имаме планови проверки, които се провеждат. В определени случаи провеждаме извънредни проверки, когато има обстоятелства налагащи извънредни проверки. Има ли причини, за които да се съмнявате, че има кражби на вода от битови потребители, включително от бизнеса? Това само при проверка може да се констатира. И освен това, при наличие на такива събития, ние изпращаме до прокуратурата сигнал. Господин Иванов, съвсем скоро ще се наложи да се произнесете по сделката с ЧЕС, след като става ясно, че вече документите са входирани в КЗК, оттам се очаква позитивно становище. Какво ще направите вие като последна инстанция според новите промени в Закон за енергетика? На първо място искам да кажа, че това ще бъде решение, което ще вземе комисията. И аз не мога да изпреварвам с мое изявление решението на комисията. На второ място, нека изчакаме на решение на Комисията за защита на конкуренция, защото съгласно последните промени в Закон за енергетиката, Комисията за енергийно и водно регулиране се произнася последна, което значи, че не само след като има становището на КЗК, но и на други институции, които имат отношение към тази сделка. Господин Иванов, хайде да завършваме. Да завърша за Марица Исток 2. Помисля се нова компонента. Това не е в компетентността на регулатора. Така, не мога да отговоря, трябва да питате министерството. Кога в дневния ред ще влязат общите условия на топлофикацията и на ЕРП-тата? На топлофикация които... Сливен съвсем предстоящо. Трябва какво да видя графика сега. Какво е най-интересно като промяна? Каква е промяната, която е най...
Не мога да ви кажа. От сега нека да влезе доклада и тогава ще го коментирам, защото иначе ще трябва да изпреваря доклада, който се готви от моите експерти. А на ЕРП-тото? На ЕРП-тото влизат след като завършва на ЕСО. Общи условия на ЕСО практически са готови и започва последователно, даже сме определили в каква последователност и на ЕРП-тата. Първо на ЕРП... Първо ще прочетете.